На всеки по колак поне. На този наш добър стопанин. Що му е мил и драго, много чираци да има. Големи заплати да дава. Това вече. Аз година колко до година 2 пъти подълга. Това е. Голям берекет да има. Колкото шума в гората, толкова пара в ръката. Така. И да се плодат и да се родят повече небето, толкова клиенти на опашка. Кажете да живи! Амин! Амин!
Живи здрави! Мерси, пак да дойдете. На всяка цена. При вас най-хубавата Коледа. Да сте живи и здрави се така да видите. Къде да търсят това? Аз пък се преглъщайте! Кириле, ти се това въпрос вече няма да караш май. Пеню, я го дръж татки. Не вика президент. Прибирай! Гол!